sigurno se zna šta je izdana naša sestra Bojke, prato me pomoli da zna ako ima nešto i se da deke zi. I ja to vam kažem, su svojite bliski, su svojite rodnini, taj dobro su sredi. Da mi strahuva se od tak, jedni drugi se zaplašva. Da sme внимателни към близки, към роднини, към съседи. Дали брат Димитър много често казва на Господната вечера, ако си във вражда с съседите, не взимай. А ако си във вражда с роднините, пак не трябва да взимай. Ако сме във вражда с братята, сестрите в църквата, какво правим? Не е угодно на Бога да бъдем във вражда, защото враждата не е от Бога. Разбира се, ние може да изобличаваме нали греха, да казваме истината, особено ако се появат лъже пророци, лъже учители, лъже христи, които да се опитват да изместват, да изобличават писанията, тогава се появява една ревност в тия, които искрено обичат Бога и Словото Му, те не могат да търпат, нали, трябва да реагират. Но да бъдем внимателни. Когато говориш, че този човек в съня ми и произнесе думата Господ Исус Христос, той така я произнесе, че аз усетих, че този човек много, много, много обича Господ. С такава любов произнесе думата Господ, това изречение, както ви е казал Господ Исус Христос. Бъдете много внимателни едни към други. Бъдете внимателни. За съжаление, трябва да си признаем, че не сме много внимателни. Едни други се ругаеме, хулиме, тия са такива, уния са сектанти. Днеска беше Лили при мене. Викам, защо не идваш? Ами, защото хода в една православна църква и те казаха, нема да ходиш при Петър Велев, той е сектант. И викам, ти от кога ме познава? А, от много отдавна те познава. Е, защо не смееш да дойдеш? Защо? Сектант ли съм? Какъв съм? Е, да, ама там пък нема да ме приемат, ако разберат, че идвам при тебе. Е, това любов ли е? Нема да ходиш там, нема да ходиш да говориш с това, нема да говориш с това. Какво е това? Това свобода ли е? Свобода ли е? Ако Христос ви е освободил, не се поробвайте под човешко робство. Е, това е човешко робство. Тук е само ще е. Никъде не бъде. Защо? Защото само ние сме прави, според нашата преценка. Обаче Божията преценка не е такава. Божията преценка е, че от всеко племе, народ и език Господ ще избере свой наследник, свое наследие. От всяко племе, народ и език. Помнете си какво каза апостол Петър в дома на Корнили. Виждам, че Бог не гледа на лице, но от всеки народ, он е, който обича правдата и върви по правото, угоден му. Ето кой е угоден на Бога? Той, който обича правдата и върви по правдата. Не? Само да я обича да върви по кривите пътеки и да кажа, аз обичам правдата. Нали? А иначе да прави далавери и да се занимава с нещо, дето не е редно. И така този човек още нещо ми каза. Вие трябва да бъдете нови творения. Нови. Нови творения. Дали знаете какво каза Господ на Никодим? Ако някой не се роди от ново, не може да влезе в Небесното царство. Какво значи да се роди отново? Да стане ново творение. Не може да говорим, ние сме новородени и да живеем в грях. Не може да бъдем новородени и да мразиме, и да кипиме от омраза към други християни, защото не били от нашата деноминация. Ами такива човеци не са новородени. Или да кълнеме, както има такива, че кълнат и викат кълнат. Ама вика и цар Давид кълни. Ами цар Давид е клел, ама цар Давид
е старозаветен, не може ние да подржаваме на клетвите на царата. Той си кълне враговете на Израел. Защото без да ги кълне, те са под проклятие. Който прокълне Авраам и неговите потомства, той попада под проклятие. Но ако ние кълнеме некои християнин, ние попадаме под проклятие, защото ние кълнеме усиновения от Авраам в Исус Христовото име християнин. И така попадаме под проклятие. Та не може да кълнем. Ако сме новородени, сега тук Димчо ще ви каже, отиваме тук при една сестра, нейният брат идваше тук от робите, тя беше болна от рак. Обичате ли да кълнем? Там сестра ли беше, не знам, да кълнете. О, кълнем налево и надето. Ма не може да кълнете. И сега какво става, като сте болни? Ама ние така сме си свикнали. Ама нови човеци ли сте, като сте си свикнали да кълнете? И продължават. И сега той, тя почина, нали, и брати тук идваше и се настрои срещу мен. Ей, пастре, само за българи ли е църквата? Бе, не е само за българи. Сестра Ваня си спомня, какво му казах. И за китайци, и за японци, и за българи, и за турци, и за роми, за всички. Ама е храм Божий, не може. Той е син. Той е? Сина и... А, сина и. Ама аз разбрах, че моя сестра. Не, не. И защо Бог не яйцаря? Ми не може да кълнете и да яйцаря. Новородени творения сме ние. Ние трябва да знаем, че сме синове и дъщери Божии, да внимава на поведението си, защото хората ни наблюдават. Не може да се напиеме като прасета и да викаме, а ние сме новородени. Сега една сестра тук казва, всека вечер, моя син, рекийката и биричката е на масата. И е новороден човек. Аз не знам тия новородени човеки. Значи биричката и после ще започне да увеличава биричката и нека той да ви каже на един брат такъв, който е новороден и кръстен със Святия Дух. И ни ви извиках там на Мара Бунева и той плаче, реве, пищи, какво бе муче? Ми напих се, вика, и почнах да хуля Бога и да псувам Бога. Напсувах, вика Исус Христос. И сега не мога да си намеря место. Какво прави този дух на алкохола? Ако некой атеист се напие, може да хули майка си и баща си, но нема да се сети да хули Бога. Обаче и там имаше едно лъжливо учение, нали? Тая сестра Тодор, където тук едва и тя е болна от рак. Не, не. Исус е имал четирима братя и имала и сестри. Дева Мария ги е родила. Абе, Тодорка е проповядва шерес. Няма да ти цари го. Проповядва шерес. И така. Той има доведени брати и сестри от към страната на Йосиф, ама те не са родени от Мария. Те са пред такива... Истина няма. Те са племеници на Йосиф. Далечни, точно за тия, които става дума. Яков, Йосиф, Симон... Те ще принизят Мария по този начин, че е обикновена жена, не е девственица. Така е, Панчо, ама когато човек не е новороден, той приема и такива неща. Ако в него е Святия Дух, той това няма да го приеме по принцип. Кажи, брат. Вчера не. Онзи да е неделя, как ставаше въпрос за тия така наречени брати и сестри на Господ Исус Христос. И изведнъж, като говориш, брат, хора ми ми светна нещо. Сега ти говориш за тромбона, обаче от тук минаваме. Не ме чуваш. Ако Божията майка е имала други деца, тя не е дева. А що не е дева, пророчество на пророк Исаия не е пророчество и ние си вярваме в нещо, което не е вяра. Тоест, Господ Исус Христос обикновен човек, и това уда директно от Господ Исус Христос. Щом тя има други деца, тя не е дева. И пророчество пророк Исаия не е вярно. Лукавата се сили много добре се са прицели. И затова ти откриваш, те се откриват, че от
голяма проклятие за хората, които го проклятва нещо. Ама ние сме свидетели на практика, Свилен там от Русе, други, които продължават, той е парализиран, има други болни и си стоят. Викам, докато не се откажеш от тая лъжа и тая ерес, нема да те иска. Не, ти си в заблуждение. Ти, брат Петре, си в заблуждение. Нашия учител от Америка, където дойде и в банки, ни каза, това е така, да знаете, че Дева Мария имала още 4 деца. Еми, това е положение. Еми, това са лъжи учители. Дали е американец, дали е руснак, не ме интересува. Лъжи учители. Сега, ние не можем, сега трябва да бъдем нежни към хората, ама към тия хора, като си нежен, той загива. Добре, брате, добре, нищо. Вервай си, няма проблем. Няма проблем. Вервай си. И той си верва и така се събужда, където не трябва. И затова неучени човеци и неодобрени тичат да учителстват и тогава апостол Яков казва, не бъдете мнозина учители, за да не получим по-големо осъждение. И го получаваме, като учиме нещо, което не сме наясни. Нали? Има си родословие в еврейската там рода на цар Давид е изследван не само от евреите, той е изследван от Юлиан Отстъпник, е изследван всички потомци на Давид. И фактически тия четиримата, за които пише тук братята му, не са ли между нас, те са внуци на Йосиф. Те са от дъщеря на Йосиф. Фактически му са внуци. Неговата дъщеря Соломия е женена за Алфей и те имат точно тия 4 деца. Яков, Йосия, Симон и Юда. А те ги преписват, че Дева Мария ги е родила. Ако ги е родила, можеше ли Исус да каже от кръста на Йоан, ето майка ти земи и той я взема при. Ако тя имаше, а къде беха те на кръста? Можеше ли той да има 4 брати и няколко сестри и да нема нито един там на кръста? Да видят как разпъдат братите ми. Но не само това, е такива неща се промъкват, защото не се молим, не питаме, Господи, отвори ни, отвори ни ума, да разбираме и затова падаме в разни изкушения и се объркваме и после няма и царение. И така, Исус го хванаха, вързаха го, сложиха му, метнаха му на главата едно някакво покривало, започнаха да го бият по лицето. Но преди това апостол, тук не пише апостол Петър, но от другите евангелисти знаем, че това е апостол Петър, отряза ухото на Малх. И като отряза ухото му, Исус взема ухото и каза, стига толкова и залепи ухото на Малко. Той беше слуга на първосвещеник. И Исус им каза на дошлите против него, главни свещеници, началници на храмовата стража и старейшините на народа. Като срещу разбойник ли сте излезли с мечове и сопи, когато бях всеки ден с вас в храма, не прострехте ръце против мене, но сега е вашия час и на властта на тъмнината. Има часове на тъмнина. Когато Господ допуска, Господ допуска власт и на тъмнината, допуска власт и на дявола. Допуска власт, знаете, в изкушението на Йов. Даде власт на Сатана да го изкушава. Допуска и така властта на Сатана и на тия уж Божи служители. Те си мислеха, че са слуги на светлината, но в действителност бяха слуги на тъмнината, на тъмнината.
Сънувах един сън, че седа пред една огромна река, аз съм ми го казвал, и по брега идва Исус и ми казва, прегради реката. И аз вземах един камък, хвърлих го в реката, той цъмбурна и потъна и си мисля, цял живот има да града тая река, докато я преграда, но щом Исус казва, ще я града. И като се обърнах, вземах още един камък, като се обърнах, моста изграден. Моста изграден. Кажи. Ало. Хайде, може да е нещо спешно. И той ме поведе през този мост. И отидахме в храма в Йерусалим. Иисус каза на един там свещеник, донеси ми светлина от храма. И той донесе един свещник с една свещ, която гореше. И като влезе в стаята, стаята се изпълни с тъмнина. Светлината на Израел в момента е тъмнина. Това е истина. В Израел има много църкви, ние много пъти сме говорили. Исус е евреин, Дева Мария е еврейка, апостолите са евреи. Първите 120 души са евреи по народа. После 500 души беха евреи. Но след това се присъединиха, нали, Корнили със своя дом, този Тимотей, нали, който е майка му еврейка, баща му грък, и други от другите народи, и така църквата е от всички народи, племена и езици. И така, да не би и светлината, която е в нас, да се окаже, че е тъмнина. Защото каква беше тъмнината? Какво представлява тъмнината? Тъмнината е омраза, първо, и неверие. Те не повярваха на Исус. Те знаеха всичките чудеса, които Исус беше извършил. Докладваха им. Знаеха за възкресението на Лазар. Знаеха за възкресението дъщерята на Йаир, знаеха за възкресението на сина на Наинската вдовица. Всичко това те го знаеха, но не го повярваха. Не го повярваха. Защо? Защото искаха да управляват Израел, да бъдат те царете и се страхуваха, че той ще стане земен цар, затова решиха да го ликвидират, за да може те да управляват и те да се царете и управниците. Когато беше земетресение, градушката, нали, аз се молих, Господи, каква е причината? И виждам един управник български и той питат го, какво да правим с този човек? Той казва, да се ликвидира. А с този, да се ликвидира. Кръвта на ликвидираните вика за отмъщение и няма да минеме само с тази градушка. Ако не се покаят, ако не се покаят, нека да пише в Словото, по време на войната, да бъдат изгорени дрехите и обувките на войниците, които са опръскани с кръв. С кръв. Кръвта вика за отмъщение. И ние знаеме, брат Христос знае там числа какво пише. Не! Мърсете земята с кръв. Защото тя не се измива по никакъв друг начин, освен с друга кръв. По никакъв друг начин. И има един начин, който се измива с Христовата кръв. Обаче хората, които проливат кръв, ако не са вярващи, няма как да стане.
ще се измие чрез техната кръв. Ръка, която пролива кръв и нейната кръв ще бъде пролята. Който се залавя за меч, от меч ще погине. Като бехме в Кипър, там посетих един дом на турци, събраха се 2-30 души там, целият им род, и един от тех извади един нож и казва: аз така раздавам правосъдие. Викам: ти раздаваш, ама Господ казва, ръка, която се залавя за меч, от меч ще погине. Така ли? Викам: така. И ръка, която пролива кръв и нейната кръв ще бъде пролята. Е, как така? Ами те така, може твоята ръка да не бъде проведена на сина ти и сега твой внук е болен. Извикал си ме тук да се мола за внука. Така е, това е истина. Това са закони, които Бог ги е наредил. И сега, той убил едно дете, поснали го, он е убил некоя, айде не го поснали. Ама при Бога няма да мине този номер. Няма да мине и после като загине дъщеря му или сина му ще биде. Ама защо? Нека мене да ме убие, няма да те убиете. Той знае какво да направи. Той знае какво да направи до 4 поколения. И сега нашите братя, нали, говорят, няма, това е Стария Завет. Няма Стария Завет, и в Новия е така. Дадох и време на Изавел да се покая, но тя не се покая. Не я хвърлям на постела, децата й ще поразя със смърт. Защо децата? Ами, защото до 4 поколения. Закона си стои. Няма да бъдат такива поразени децата и смърт, ако Изавел се покае. Ако се покае, нали, кръвта на Исус покрива всичко. Кръвта на Исус покрива. И по-натам четеме какво се случи с апостол Петър, който казва: аз ли? О, аз и на смърт ще отида с теб, и в тъмница, и на смърт. Исус му каза: днес, преди да пропее петела, три пъти ще се отречеш от мене. И точно това се случи с него. Той се оплаши от една там слугина. И ние, когато се перчиме и Бог се оттегне от нас, ще видим какво представляваме. Нищо не представляваме. И ако сме нещо, това е, че Христос, или ако вършиме нещо, Христос го върши в нас. Оставили сме се в ръцете му, той да го извърши. Защото мнозина си въобразяват, нали, и днеска пак говорих: а ти, еди, кой си Бенихин, този Пламен Петров, еди, кой си, там цитират ги, нали, те са голяма сила, те са така, няма бе човек, те не изцеряват бе. Кой изцерява? Бог изцерява, Святия Дух изцерява. Ние сме човеци немощни. И много пъти съм казвал и повтарам, не съм изцерил, болен от хрема, не съм изцерил. Но съм видял как Бог изцерява болни от рак, от тумори в главите, парализирани от Паркинсон. Парализирани, един, двама, трима от Паркинсон познавам, Бог ги цари. Видял съм го, как се стопяват. Не мога да знам как се стопяват. На двама души тумори в главата изчезнаха след една молитва. Къде изчезнаха тия тумори, какво стана? Видял съм го с очите си. Ама аз не съм ги царил, аз съм се молил само. Господи, цари този човек. Той е дух на смърт да изчезне от него. И в Кипър ми казаха, че една жена ме заведаха там. Това село беше турско, пастира е турчин. И доведаха една жена и казаха, че тя иска да се самоубива. И аз гоних дух на смърт в името на Исус. Дух на смърт, напусни тая жена. Излез, напусни я. И сега, като дойде Елена, сестра Елена там от Кипър, вика, оная жена там е оздравяла. Тя е била болна от рак. И разбирате ли, че рака е демон. Аз не знаех, че е болна от рак. Аз гоних дух на смърт. И той е дух на смърт, като напусна, жената оздравяла. Защото трябва да внимаваме, да не се изхвърляме, да не би Господ да се отдръпне от нас и тогава ще видим какво представляваме. Какво представляваме?
Когато Господ изцери една сестра, една сестра беше, умираше там на Орлов мост, спомня, живееха. И след тяхното изцерение, те си говорили вече там, че тя си заминава, банка на улицата. И ние я посетихме, молихме се за прошка на греховете. И след това се помолихме за изцерението й. И тя усетила, че Господ я изпълва и трябва да казва да стана. Уния вън, където говорят, че аз сега чакат ме, вика, да умра, да им кажа, че не съм умрала. И след това, естествено, започнаха да я величаят, нали, как тя е, Бог е чул молитвата и че тя е много свята, че тя е много добра. А тя застана в църквата и казах, какво съм аз? Един чувал, кокали и пръст. Това съм аз. Един чувал, кокали и пръст. Това е всеки един от великите вождове на човечеството. Е, някои от тия вождове, нали ги там ги мумифицират, направят ги на муми, някои считат, че ги правят от парафин и така нататък, но в крайна сметка осъдителната присъда на Бога е за Адам и за всички синове Адамови, пръси и ще се върнеш пръста. Това е, ще се върнеш пръста. Затова е необходимо да се родим отново и нашия дух да бъде обновен, та когато тялото се върне пръста, духът да отиде при Бога и личността на човека да се яви пред Божия престол и той да застане пред Божия престол. Нека да внимаваме да не повтаряме грешката на апостол Петър. И това го правят хората, които се чувстват по-силни, по-могъщи, по-духовни, да не се изхвърляме, ако искаме Господ да ни благославя, защото на много места в Библията, като червена нишка, върви. Бог се противи на горделивите. На смирените дава благодат. Не дава благодат на горделивите. И така войниците арестуваха Исус, започнаха да го бият, да се подиграват с Него, познай който удари. И когато се разсъмна, отново се събраха народните старейшини, главните свещени, книжниците и всички тия водачи на израелския народ заведаха Исус и го представиха пред Пилат. Като го попитаха, ако ти си помазаник, кажи ни, а той рече, ако ви кажа, няма да повярвам. И като ви задам въпрос, не ще ми отговори. Не ще ми отговори. И на мен ми се е случвало да ми задават такива въпроси и аз им казвам. Нали, задавали са ми въпроси от този характер, защо? Кажи ни истината. Викам, ако ви кажа истината, няма да повярвам. Защо да не повярвам? Защото вярвате на лъжата. Атеисти, нали? Служители на държавна сигурност. Кажи ни истината. Аз ви казвам истината. Бог изцерява болните. Какъв Бог бе, няма Бог? Те повярваха ли? Нема да повярвам. Пак те, като ги попитам, те па нема да ми отговорят. Като ги попитам, защо не вярвате в Бог? Защо мразите Исус? Не знам. Е, как не знаеш? Аз ти кажа защо го мразиш. Защото в теб е духа на Антихриста. Затова мразиш Христос. Затова го мразиш. Какво ти е направил Исус? Нищо не ти е направил. Ама го мразиш. Защо го мразиш? Защото това е истината. В теб е духа на Антихриста. И от сега нататък човешкият син ще стои, ще седи отдясно на Божията сила
И понеже аз съм имал във видение, нали, видял съм Исус, видял съм Божията сила, че там Исус стои, не седи, а стои. И по-късно, като четех Деяния на апостолите, дякон Стефан каза: ето виждам Исус да стои отдясно на силата Божия. Да стои. Аз съм го видял, че стои. Стои отдясно, а тук пише седи. Ама сигурно и седи. Некой път седи, некой път стои. А пък той казва: който победи, ще му дам да седне с мене на моя престол, както аз победих и седнах на престола на моя небесен Отец. Седнах, седих. Но и това е вярно за дякон Стефан, че той го видял, че стои, и аз го видях, че стои пред престола на Бога Исус. И казва, посочи ми и казва, той има много хубави картини. За съжаление, аз не му повярвах, а Господи, какви картини има? И се чу един шум отдолу под небесната. Той каза: така се прекъсва връзката между вас и нас. Когато не вярвате на Божието Слово, когато не вярваме на това Слово, връзката се прекъсва с небе. А бе, дали е възможно? Ама дали, как може да възкреси мъртъв човек от 4 дни в гроба? То сигурно е символично, никакво символично. Това, което е, нали, много пъти са ме питали: брат Петре, какво искал да каже Исус с тия думи? Викам, искал ли да каже това, което е казал? Ма вероятно това вярно ли? Ми вярно е това, което е казал, то е вярно. А вие не го изопачавайте, той е искал да каже еди какво си. Например, ме питат за тия думи, нали, умря Лазар и ангелите го занесеха в лоното време. Умря богаташа и занесен беше нада. Какво иска да каже? Умря богаташа и занесен беше в пада. Ами точно това, което е казал. Ма как може в 21 век да има ад, бе? Ама ще има ад и в 22 век, ако има 22 век. Ще има. Ще има. Ма как може? Ами може. Има ли затвори сега? Има. И какво правят там тия на топло, както вика народа? Кои са тия затвори? Ходихме тук в Бобов дол, при затворниците, нали, там началника на затвора ги прикани, който иска да дойдат на една евангелизация. И знаете ли кои дойдоха? Които беха осъдени на по 20 години затвор, на 15 години затвор. Убийци. Един убил жена си, друг убил съседа си, друг не убийци. И те се разплакаха, като им говориме: ама как, вика, ще ми прости Господ, бе, какво ми правише този човек, че го намуших с ножа и го убих, бе. Ама как да ми прости Господ? Хайде, той, който убил жена си, твърди, че е изключил, не знае какво е станало. Жена му е посегнала с един нож да го удари, и той вземал ножа и забил ножа в сърцето ѝ. Вика, аз откачих, не знае какво правя. Но след това, като излизаме, те тръгнаха с нас да ни изведат до портала и отгоре от прозорците: уу, уу, убийците станали християни. Аз се обърнах: а вие там зад решетките светци ли сте? И те млъкнаха и се скриха. Защо са там? Ми, щом на земята има затвори и на небето има затвори, този затвор се казва ад. Ма не може 21. Бог на любовта. Да, Бог на любовта. Какво искал да каже Исус за това, че богаташ отишъл в ада? Ами казал е, че отишъл в ада. Това е казал Исус. Нема какво да го тълкуват. Това е казал. Няма да повярват. И какво им отговори? И те всички казаха: тогава Божи син ли си ти? И той ми рече: вие право казвате, защото съм. И това им беше достатъчно, за да го обвинят вече и да го разпънат. И така взеха на себе си проклятието, и ние знаем от историята какво се случи и с тия, които викаха: разпни го. Разпни го.
дойде Тит, първо Веспасиан и Тит и разпъна около, някои твърдат, около 100 хиляди, други 200 хиляди души, всички, които са бягали от Сагиловели римляните, са ги разпъли на кръст. Там в Йерусалим е един хълм отгоре и той е заграден с гора. И всичко това е било изсечено гората, за да се направят кръстове и да разпъват тия там, които са викали разпни го. Така се е случило и се е изпълнило думата на Исус. Ръка, която пролива кръв, и нейната кръв ще бъде пролята. Затова не дейте да заставате на страната на войнолюбци, на страна на убийци, а заставайте на страната на миротворците и се молете, ето сега ние се молим за мир в Украина и Русия. Защо се избиват тия два народа там? Защо? Заради интереси на някакви богаташи, които искат да използват войната, да се обогатяват и не си дават сметка, че после ще се събудат там, където казва Исус. И събудат в ада. Ще проливат човешка кръв да се обогатяват и после ще искат той да ги благославя. Обадиха ми се по телефона, Рачко от Славяново Плевенско е ослепял от 15 години и се молят се хората да се молим и за него, за Рачко. Сестра Василка е с чупена ръка на много места и не могат да я оперират и гипсират, явно ще и направят операция, макар че е на много парчета. Димчо е тук, неговия крах е бил на парчета. Гипсирали са го, направили са го из Божията милост. Лекуващия лекар му е казал: момче, свиквай с мисълта, за цял живот ще бъдеш инвалид. Но Димчо ходи и търчи. Когато Господ помогне, резултатът е такъв. Йордан. Да се молиме за дух на защита, атакувал някакъв нечист дух, за покаяние след операция от инсулт. От време на време дълбоко въздиша и изпъшква и пъшка. Иначе си говори. И така, да се молиме за защита на Ивана, Надежда, Лиляна и Мария. Също за защита атакуват ги такива нечестиви духове. Димитър и два, този големия, дето и два, тук, ако си спомняте, се разправя с някои сестри. И той чувства същата атака, но се оказа, че от време на време, поглежда в телевизията там порно филмите и се чуди откъде му идват тия атаки. Блъска му се вратата, тропа му се и така. Няколко души се оплакват от такива атаки. А те идват от това, че си играеме с огън. Не знам, моралното падение на нацията води към наказания. Ще дойдат наказания, нали, аз вчера искам да погледна новините. Там и гледам, някакви говори, някаква майка, нейната дъщеря, известна певица, си имала любовница и майката казва: какво, това, що ме щастлива, няма проблем. Няма проблем. Другия пък си имал, па сина му си имал любовник, нали. Какво е това? Содом и Гомор. Какво ще последва? Огън и сяра. Огън и сяра. Това идва. И ние какво трябва да правим, християните? Отделете се от тях. Излезте от тях. Да не се заразите. Защото това е зараза. Това е зараза. Ще се молим за тия хора. Тук не виждам други бележки. Ако имате вие нещо, ако някой иска да прослави Бога, имате нужди, предложете ги да се молиме. Ще се молиме по-отделно за вас, ако имате проблеми. Ако искате пък да ни кажете нещо,
възможността на Корена сега откриха с скенер и лигография, и ехография, някаква голяма киста, 15 см, която притиска червата, няма перисталтика, никаква подвижност, тя е постоянно с очистителни. Да. А тази киста къде се набира? На далака ли къде? Кистата, далака е изваден при мен. А той е изваден? Далака. Тази киста така е, отишло, че е подигнала бъдъка нагоре и притиснала и преди червата. Аз имам болки в корема, доста силни. И с спазмалгон, такива успокояващи болките. Да, минава за дълго време, но след това пак се появява. И обикновено след храна става това нещо. И открили на панкреаса нещо, но не могат конкретно да кажат какво е. И сега на мен всичките там документи, такива здравословни, говорят, че необходимо е тази киста да се махне, защото тя е много голяма и причинява именно тези болки и страдания. И ми предстои действително една сериозна операция, която е каза доцент Димитър Поланов. Каза, трябва да се махне, защото тя ще притиска все повече и повече. Изхода е за бъдеще лош, така. Просто все повече ще го измъчва. И рискована операция, тежка операцията и е рискова. Но трябва да се направи, защото трябва да излезе, нали, човек живее с надежда в края на кращата, поне болките да ги няма. Но тази киста е, те се усъмниха да не би да е и ехинококова. Но сега изследванията в петък ще бъдат на лице, ще разберем какво е, дали има нещо такова или не. Другите изследвания са направени, остават. Другата седмица за операция за подготовка. Може да не е и другата, то зависи. Доцента там трябва да се съберат лекари, да обсъдат това положение и ако трябва да могат да се получи да даде операция, защото. Ами добре, ще се молим и за вас. Амин. Ама за Бога всичко е възможно. Ами ние сме свидетели на такива хора, които се отказаха да ги оперират, а пък други ги отвориха и ги затвориха. Или отвориха ги. И аз познавам няколко такива случаи. Една жена от Сливен имаше рак на стомаха с там 4 образования. И когато се молихме за нея, помолихме се, но подреждаха се нещата там и лекарите, тя беше в ЖП болницата, отделна стая ни дадаха да се молиме там, молихме се, но понеже нейната дъщеря лекарка и вика, не, непременно трябва да се оперираш, те вече я гледат там, нали, на рентген, бивзата, бе, и изчезнаха тия образования. И тя настоя, оперираха, отрезаха и виждат където са били тия образования, останало само нещо като прах, което е останало там във всичко изгорено. Тия образования изгорено. И тази жена си продължи да си живее. Нали, Павлина, след като я оперираха, доктор Бобчев заявява, аз само я разрезах, отворих и като видях, че всичко пада под ръцете, пак я заших и я затворих. И след това всичко изчезна. Как изчезна, не знам. Така да изчезне и тая киста, да се махне от там. Ние се молим да се махне. Та лекарите да се чудят и те. Кажи, брат. Петре, тук съм записал с молба и молитва за водителство в живота и конкретната ситуация в живота ми. За потвърждение на нещата, които ми се говорят,
конкретно за моя живот в момента. Защото като го изседавам за някой друг и се потвърждава, че това, което се говори, е така. Е така. Ама за моя живот се мълчи. Мълчи си и вътре имам писмо, което в къщата мога да го прочетеш, добре, да видиш. Да седи тук, то, не тук, то трябва да го вземе с тебе това нещо. Ами изпитвайте духовете. Възможно е, брат Христо, да не се заблуждаваме, че ние като зависи от на какво състояние сме. Ако ние се намираме в състояние, нали, на вражда, на омраза, на грях, няма как Святия Дух да ни говори. Хич не си въобразявам, че съм правен с моя правен. Сега аз ще ви кажа нещо, не може е и да заговоря, не да е заговоря, ама трябва да се говоря. Имаше един период, когато Святия Дух ми каза, застари в 7-дневен пост. Ни хляб, ни вода, ни дене, ни нощен. 7-дневен. И аз застанах. И тогава беха ми открити много работи. Че ако българите не се покаят, България ще изчезне от карта на Европа. Ако българите не се покаят, и вие виждате, че върват на там работа. Че ще има война, че ще има еди какво си. Ние още сега някой казват, ема, немаше война, нали? Генерал Михов казва, няма да има война, аз те уверявам, няма да има. Може да няма да има тия години, 5, 10, 20, ама след 40 години може да има война. Може да има война. И други неща. Обаче аз на седмия ден вечерта се наядох. И започва да ми говори Святия Дух и ми казва, много работа имаше да ми имах да ти кажа, но не мога да ти ги кажа, защото ти се наяде и изпусна газове. Казвам го да знаете. Не може ангела да стои при нас, когато ние воним или смърдим. Разбрахте ли? Трябва да се стои пред Бога със страх и трепет. И ако ти си в такова състояние, или, примерно, некой е пиян и иска да му говори Господ, как ще му говори Господ? Нали, вие знаете сигурно за тоя руския, какъв беше там, където се чудат, чудат си дали е пророк, чудат си дали е лъже пророк. А той се напие един път, после Господ го употребява, после кога е пиян, пък друг го употребява. Така и при нас, брат Христо. Аз не те обвинявам в грях. Не те обвинявам в грях. Не прекъсвам се улавям как греша. За? Бия глава, кая се и пак и така. И... Ама кайме се, в момента, ако ние сме в грях, няма как Святия Дух да ни говори. Не си въобразявам. Не си въобразявам, че ти говори Святия. И не се очудвай, че може да ти каже нещо и то да не е верно. И мен ме е лъгал. Мен ме е лъгал дело. Директно. Не е на сън. Моля ти се, батко Пепо, не ме мачи. На едно момиче, което болно от епилепсия, аз му казвам, Сатана, излез от нея. Няма да излезе, ние сме двама. Двамата излезете. Първия идва, разбутва къщата и тогава аз влизам. Първия е греха. Първия идва с греха. Идва греха, примерно, да речем, блуден дух или някакъв друг, и тя попада под него влияние, къща се разтура и той епилептичният дух се вмъква. Излез и тя казва, батко Пепо, не ме мъчи. И аз се очудих. А Пепо са ми викали като дете само на мен, като малко дете. И сестра ми ми е наричала. Аз се очудих и отстъпих. И после ми се даде сън, че той е демон, когато излиза от къщата, вънка на прозорец, един е му крап и батко Пепо не ме мъчи. Излагаме. Излагаме. И затова Исус им запрещаваше на бесовете да говорят, защото каквото и да каже дявола, то е лъжа. Бесовете няма да ни кажат истина. Сега не искам да ти кажа на тебе, че бяс ти говори или нещо такова. Но ще не дай да мисли, че си, че няма възможност да ти излъжи. Не го мисля. Аз просто се моля повече от година, просто да ми подели дух, да разпознаваме духовете. Това, което
Да, моли се, добре. Така и Димитър не спесима. И когато сега ние дотута няма закъсен, аз виждам, че закъсен. Значи той се подиграва с мен. Виждам, че сърцето ми се свива и това, което ми говори на Бога, не е това. Господ да го запрети. Когато говори Божия дух, има мир в сърцето ти и радост. А когато трепереш, трепереш и говориш, не говори Божия духът. Но аз съм виждал хората трепери и говори Господ ми. Не ти говори Господ. Викам, студено ли ти? Студено ми е, краката ми треперат. Дявола е в това присъствие. Той не може да ти даде любов, да ти даде мир и радост. А неговият мир ще бъде фалшив, нещо... И това ме смущаваше, май сега получих... Еми ето ти начин да го разпознаваш. Получих отговор от приказка, като говоря, че когато не сме в изправност пред Бога, може да ни употребява другия. Аз мисля, че само при мен е така. А, само при тебе. Знаеш ли защо мислиш така? Защото се проповядва от амвоните, че човек кръстен със Святия Дух не може да бъде излъган от дявола. И как да не може? Той изкушаваше Исус Христос. Той изкушаваше Божия Син. Та тебе ли няма да изкушава? Така че, така е, брат Христо, ние се молиме за това, което казваш. Тук си написал, нали, Господа те да открие, да те ръководи. Водителство в живота, ама няма да стане без пост и молитва, да знаеш. Ако искаш водителство, пост, молитва, молитва, четене словото, молитва и тогава той почва да те води. Обаче, ако почне да те води и той ти казва направи това, ти правиш обратното, той се отдърпва. Святия Дух се оскърбява. Много не го ли послушаш един, два, три пъти и той се отдърпва. Като искаш водителство. Аз съм много за конкретна ситуация, че от година е все едно нещо ми се отдърпва, то вътре в писното пише. Доктор Лонг имаше един човек, който Господ го е ръководил на фронта. Не отивай там, застани там, застани и е оцелел. И му е говорил за много работи. И той плачеше там и казва. И Господ ми каза, евреите си тръгват от България, да не взимаш от евреите нищо, нито една игла. А един еврей вика, аз малко започнах да накуцвам възрастен човек, ми подари един бастун. И аз вземах бастуна, вика, и от тогава Святия Дух се оттегли, плаках, виках, плаках, Господи, души святи, говори, край. Да не взимаш нищо. Не че сега ние от евреите да не пипаме нищо, защото евреите може да внесат тук коли, ние си купиме коли или да внесат портокали, лимони, взимаме, ядеме, нема страшно. А на него му е казано, ти нема да пипаш нищо. И той е пипнал, вземал го е и край, плаче, ама нема кой да го чуе. Святия Дух се оттегля. Като каже нещо Господ, трябва да се изпълнява. И искаме водителство, искаме водителство. Аз ти казвам, че народа е толкова непостоянен. Идват при мене маса хора. Идват. Това и това да направя. И Господ казва, не го прави, той го прави. Това и това да направи, Господ му казва, направи го, той не го прави. Не го прави. И сега Димчо ме пита, има ли някой на който да ти открито нещо и той да те е послушал? Има, Димчо. Димчо ме послуша. Когато Святия Дух казва, това момиче от Бачо Киро, родена е 81-а година, е за него. И той отиде, предложи, ожениха се, послуша. Другите не ме слуша. Точно обратно. Коста и да вика, тая жена за мен е и аз чувам. Има за него друга жена. За тая, за Сабир. Той отиде и се ожени за Сабир. И после Коста почака да се бие, да разказва и се разведе. Това момиче, дето беше Ала и тя. Идва, не благоволявам в този брак. Казала на пастир, бабини и деветинини. След един месец се разделих. След един месец се разделих. Никой не слуша. Искаме да ни ръководи Бог, ама да ни ръководи така, както ние искаме. И нема да стане. Нема да стане. Нали? Господи, аз искам, примерно, да замина сега за Америка. И той казва, нема да ходиш.
Аз искам да отида за Израел. И Бог казва, в Израел нема да ходиш, а в Италия нема да ходиш. В Италия и в Израел нема да ходиш. В Англия нема да ходиш. Нямаш работа. И точно там идват поканите. От Италия ме кани една жена, от Израел ме кани. И ми и тя, ама моли се Господ мой да промени. Ама нема как да го промени. Не ме чакай, в Израел нема да дойде. Нема да дойде. Тая сестра там от Италия. Да дойдеш тук, ама вие се молихте там за Антонио. Антонио оздравя. 91 годишен беше много зле, болен с един куп болести. Ние се молихме тук на Бона. Бог го изцели там в Италия. Нема нужда да хода там. Нема нужда. Тук, като се молиме, Господ го изцелява. И аз нема да отида и знам, че нема какво да го моля втори път, защото ще ви заприличам на Балам. Господ му каза, не отивай. Той на другия ден пак, ама да отида, не ми иди. И като отидеш, какво става? Иди. Затова, брат Христо, аз съм съгласен с това водителство, но е много голяма отговорността. Ще те поведе Господ и като не го послушаш, друг ще те поведе и ще забута в глуха линия. И ние сме свидетели на такива хора, които пророци, които извършиха направо престъпление и не знам къде ще се яват с тия фалшиви пророчества, нали? Това да направи това и после се оказва, че ами... Брат Петре, аз съм вече на години човек и нищо не обещавам, но не е време да си правя експерименти с Господа. Аз съм човек от пръст. Казваш, ето ме Господи, употреби ме както на Тебе е угодно. Вземи ме своите ръце, употреби ме както Ти искаш. Не както аз искам, както Ти искаш, Господи. Добре, да се молиме, времето лети. Тайко, ще се молиме за Твоето племенник. Вие може да седнете, той да седне, нали? Ако има друг болен, да седи, нема нужда да. Здравче и ти, не ставай. Добре, една обща молитва ще ми после помоли за него и за теб. Господи, слава да бъде на името ти, припомнихме си тази вечер за Твоята молитва на Елеонския хълм. За предателството на Юда, за отричането на апостол Петър, един от Твоите върховни апостоли, който след това се отдели и горко плака, след като се отрече така, ако има и в нашия живот някога да сме си засрамили от името ти, да сме си отрекли от името ти, да сме се оплашили, да не признаем, че сме християни, молиме Те да ни простиш, Господи, молиме Те да ни очистиш и да ни изпълниш със силата си, защото имаме нужда от Твоята сила. Господи, благослови ни, помилвай ни, в нас бъди и с нас бъди, и с домовете ни бъди. Ние Те молиме за нашите роднини, нито един от нашите роднини да не остане далеч от Теб, но всички да дойдат и да се прибавят към спасяващите се, защото живееме в последно време. Белезите на последно време ги виждаме и в нашата страна, и по целия свят. И ние Те молиме, Господи, събуди този народ. Събуди църквата си и събуди българския народ. Събуди управниците да се опомнят, да се свестят. Събуди ги да спрат тия гнусоти по телевизиите, да рекламират гнусотиите си. Господи, осквернява се народа ни. Опази страната ни и народа ни. Господи, Сине Давидов, и ако има бедствия, молиме Те да няма жертви. Да няма жертви между народа. Господи, смили се за нас. Молиме Те за племеника на Стайко. Вразуми го, говори му на сън в нощно видение, да се опомни, да се свести, да се узакони, за да не живее в грях. Молиме Те и за моя племенник Тодор. Господи, говори му на сън, дай му
сила да вземе решение и да се озакони с това момиче, за да не живеят в грях. Господи, сине Давидов, има много такива синове и дъщери на вярващи родители, които се измъчват родителите им поради това, че децата им живеят в грях. А те не го считат за грях. Молим те и за тия човеци, които тероризират брат Иван и съпругата му, вразуми го този човек да се опомни, да се свести и променя сърца и вътрешности, промени го, да се свести, говори му на сън, в нощно видение, да се опомни. Господи, благослови ни, помилвай ни, бъди в нас и с нас, благослови ни. Господи, слава Тебе, милост Господи, за дома на сестра Ваня, пази ги, ръководи ги, помагай. Милост за брат Цецо и неговия дом и род. Господи, благослови роднините му, брат му, племенниците му, снаха му, помилвай ги. Господи, слава Тебе! Сега те молим за брат Христо, за неговите проблеми. Ето той иска. И ти си казал, искайте чрез апостол Павел. Дарба за разпознаване на духовете, дарба за тълкуване на езици. И ние те молиме, Господи, за тази дарба за разпознаване на духовете, да я дадеш тук в църквата си, за да не бъдем лъгани и мамени, за да не бъде лъгани и мамени, брат Христо. Дай му да разпознава кога му говориш ти и кога му говори противника. Давай му и потвърждение на нещата, които той чува или говори, както на мене си ми давал, Господи, и аз ти благодаря. Много пъти си ми казвал, пази се от този човек. Той е предател и жена му идва и ми казва, пази се от мъжа ми. Пази се от тая жена, идва сина и ми казва, пази се от майка ми, тя е информаторка. Благодаря ти, че винаги си потвърждавал откровенията. Затова потвърждавай откровенията и на брат Панчо, и на брат Христо, и на други братя. Ако им даваш откровение, потвърждавай ги от живота, за да са уверени, че ти им говориш. Господи, дай им да познават Твоя глас. Ето ти казваш. Моите овци познават Моя глас и гласът на чужденците не познават и не искат да чуят. Така да чуваме Твоя глас, Господи, и да Те следваме. Имаме нужда от Твоето директно пряко ръководство и Те молиме, ръководи ни, Духе Святи. Молиме Те за бабата на брат Димчо. Димка, прекрати възпалението на крака и церия, Господи, и сприя с тия клетви. Говори на сън в нощно видение, че не желаеш, не благославиш, не благоволяваш Твоите чада, християните, да кълнат когото и да е. Молиме Те и за съпругата на брат Иван в Герман, сестра Къна. Молиме Те, Господи, да спре това възпаление. Моля Те, Господи. Подари крака и, Господи, да не се стигне до отрязване на крака и както на нейната сестра. И затова Те молиме. Ако има наследствена обремененост, явно е, че има такава обремененост. Покрия с Твоята кръв, Господи, и защити си страхана. Ти знаеш колко пъти ме е посрещала в техния дом. Техния дом беше молитвен дом. Събираха се на молитва в нейния дом, но след това нещата се промениха поради заблудата на Иван. Той тръгна да върти там и да пита разни духове и това му донесе много проблеми. Ние те молиме, дай му сила да се отрече и да не вярва вече на гадатели, на врачки, защото те са слуги на дявола, да бъде сигурен, че са слуги на дявола. Опази го и него и вразуми го и опомни го да се свести и да се опомни и съпругата му да бъде изцерена. Ти го върна от смърт в живот, беше болен от рак и ти го изцери. Господи, моля ти изцери и съпругата му. Слава да бъде на името ти. Молим те, Господи, благослови ни в нас и с нас остани. Благослови домовете ни, благослови роднините ни, благослови църквата си на това място.
Молиме Те и в утрешния, и в всичките дни, Господи, на тая година, употреби ни, отваряй врати пред нас за благовестие, да носиме Словото Ти, да се обръщат нови души, да се изцеряват и да се спасяват. Благослови ни, Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни, Душе Святи. Оставяме се в Твоите ръце. Молиме Ти, Душе Святи, както на Тебе угодно, разпредели дарбите. Но ние Те молиме тези дарби, да ги има тук между нас. Говорене езици, тълкуване езици, пророчества, разпознаване на духовете и целителни дарби. Изливай дарбите си върху църквата в България. Изливай дарбите си върху църквата в България. Господи, слава Тебе! Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройца, един Бог в три лица. Амин. Човека, който проклиня брат Иван, една брадва забита в стената. За народът, народа, когато се моли, чувам... Летвите са на празни. Да. За народа, нали, да се упомни, да се вразуми. И чувам тия думи, народът иска хляб и зрелища. За брат Христо. Първо го виждам в един басейн, се е подпрял така на брега на басейна. Седи в басейна и се е подпрял. И второ виждам да свири на акордеон. И дарби за българските църкви. Виждам един купола на храма с златното кубе, както е в Израел. Когато за дарбите да потвърда, почувствах благодат. Господ иска да даде дарбите, търси хора, на които да даде. И за тази жена, която има възпаление на кръка, е точно тук на претамбона, виждаме една толкова голяма гъба. Ама не можах да разпознава дали е отробна или не отробна и се отрязна тази гъба. Ами, знаете, че има гъби сега, и гъби по 800 лева, ако не знам колко, и препоръчват лекарите да би тя, като ще въпие тия гъби. Така, как се казвате? Ярослав. Българи ли? Малко прилича на чешко. Прадядо ми е бил чешко. Значи за прадядо си. Прапрадядо. Ярослав. Ярослав Ирашев се казва от това. Мене че съм си българ. Тук. Да, тук сте се родили, това е много правда. Ама сега. Аз не ви познавам, но заради духовните сили трябва да чуе прага, да чуе и ангела. Вярвам, че Исус е роден от Дева, нали и сега ще го стени. Това не му съжение ще хорош. Аз никога не съм дявол. Никога. Вярвате ли, че Исус е обрал на Голгота за пащи? Че е възкръснал от мъртвите. Да. Че Той може да възкресява когото си. Да. И да изцелява всяка болест и всяка лек. Стига да пожелаеш. Стига да пожелаеш, това е както. Ако искаш, Господи, може да се изтрънчи, да покажа. Ами, Ярослав, се молим за вас, нека да бъдем да видим, се молим за брат Ярослав.
Молите те, Отче Святи, праведни и полечни, Господарю на Вселената, вижте за горе от всяка тревичка, всяко враще, всяка пчеличка и ти знаеш абсолютно всичко. Разтепи живота на Твоя раб Ярослав и като на книга, ти го знаеш. И ние те молим да погледнеш на него, пред жертвата на Божия Син, да погледнеш на него през кръвта на Божия Агнец, Господ Исус Христос, и да го приемиш и да го благословиш. Да му прости всеки грех, който е съгрешил от малко ученици до днес. Молим те да му простиш, ако има насетена обремененост от родители и прародители. Молим те да разрушиш, ако има клетки, заклинания и мафиотничество върху неговия живот. Разруши делата на дявола в живота на Ярослав. Господи, прослави се Исуса и Сина да видам и сега. Молим те да сложиш Твоята невидима прободена ръка и да изтече сила за изцеление от Твоята рана върху Ярослав. Да се стопи тази писта в домашната област на Ярослав. В името на Исус, чрез силата и огъня на Святия Дух, да се стопи тази писта. В раните на Исус Ярослав да бъде изцелен. Господи, прослави се в живота му. Душе Святи, и молим те, изгори тази киста в тялото му. Да изчезне тази киста в тялото на Ярослав. Господи, аз съм видял как изчезна тумор от главата на Митра, тумор от главата на Пенка, изчезнаха за една нощ. Така да изчезне и това образование и да се махне от цялото му. Моля те, Господи, да направиш без кръвна операция за Ярослав. Нека Твоите ангели тази нощ да извършат операцията, когато отиде в петък, напрегнат да се чудят лекарите. Прослави се в живота му. Болестни духове, в името на Господ Исус Христос ви заповядвам, да напуснете тялото на Ярослав и да отидете там, където няма, където Бог ви е определил място, вие нямате власт и цял повече над него. Той изповяда пред това събрание, че вярва, че Исус е умрял за греховете му и че Бог го е възкресил от мъртвите и на основание на тази вяра му са простени греховете и вие нямате власт и цял над него повече стукове. Напускайте и отивайте там, където Бог ме определил място. Господи, ти си казал, повярвайте се полагат ръце на болни и болните ще оздравяват. Аз съм от повярваните и по Твоя заповед. Полагам ръце върху болните, за да оздравяват. И затова те моля това слово, което е излезнало в устата ти, Исус е да дойде върху Ярослав и да извърши това, което е необходимо. Нашия брат Ярослав да бъде съвършено и целен за слава Божия. Прослави се в живота му, Господи, и Той да те прослави, която събрали. Слава да бъде името ти. И повече и духове, в името на Господ Исус Христос ти заправда. Разпръснете се, ако бъде, път сте дошли по 7 пъти, стъпягайте от живота му. Господи, благослови го и помилвай руку, и укрепи го, и сили му, и духа му, разбърди и освободи духа му от всяка демонична възка. Спаси душата му, Господи, и цели тялото му. Слава да бъде името ти, благодарим ти. Слава тебе. Амин. Като хотел да бяла риба, както беше човека Христос от города и как къса коса, чете книга, вероятно Библия. Помазвам те, братко, в името на Отца и Сина и Светия Дух, амин, за прошка на греховете ти, за съвършено и царе на тялото ти и за вечен живот. Божия Дух да остане върху теб и да извърши това изцеление, за да се прослави от теб чрез името на Исус в твоя живот. Амин. В началото на молитвата имаше едно виерско колело.
тия не е. Да, в началото се върна. Така се завърта, така и се върти. Ама на люнките не лехи, може да спора, няма да спора. Има ли се в гостите живота ви с Виенско колело? Не. Нещо да сте падал в Виенско колело? Не.
и царели. Може би си въобразява, че е съгрешила, тя сега прославя само Твоето име, но Ти не си нито против компресите, нито против билките, нито против лекарите, но Ти искаш първо упованието ни да бъде в Тебе. И сега ние уповаваме на Тебе и те молим да прости и Господи. Исус е Сине Давидов и Церия. Приди се за здравка и укрепи здравите и болките са предстан. Молим Ти, Исусе, за престима на това нещастието, което я измъчва, да престане с болките и да се възстанови тялото Ти. И Церия, в праните на Исус, молим Ти, Души Святи. Амин. Едно ухо виждам. Ухо. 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 И чувам. Непослушанието е като греха на чародейство. Да. Има някои откровения и не си била послушана. Има ли? Има Обазвам се в името на Отца Сини Святия Дух за прошка на греховете ти, за изцерение на телото ти, за вечен живот. Господи, чрез Твоя апостол Яков ти си казал болните да бъдат помазвани с масло и молитвата, която с вяра ще предигне страдалеца и ако грехове е сторил, ще му се простят. Ние те молим това Слово Божие да дойде върху здравка и да изпълни това, за което е то предназначено. Ако грехове е сторила, да и се простят, ето тя призна, че е грешила от време на време, молим те да и простиш греховете и предигни я и изцери я, Господи. Амин. Идаме една стена, на която има голям кръст. Идаме църква. Трябва редовно да посещават църква. Когато може, когато не разговава, там. Не спирайте да се събирате, както някои имат обичай да го правят. Слава благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти за всичко. Благодарим Ти за това събрание. Благодарим Ти за Твоята жертва на Голгота на кръста. Благодарим Ти, Господи, и те молим сега да ги изслушиш с Твоя мир. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух, да бъде с всички нас. Да бъде с домовете, да бъде с родовете, да бъде с народа, да бъде с църквите, да бъде с църквата на Господ Исус Христос в целия свят, сега и до века. Амин.